за винаги. Но днес няма да бързаме. Прекарах 25 години на пистата. Хиляди часове в работа. Безброй в моменти на болка и няколко, в които плаках от радост. Научих се, че силата си личи на финала, но се изгражда с невидими хиляди стъпки преди него. Научих, че успехът се ражда в тишината. Научих, че когато светът спи, шампионите се раждат. Ето защо избрах iSleep. Тук развиваме силата на съня. И поставяме комфорта в основата на успеха. И за да бъде чуден сънят, за него трябва да се работи. Това не е пауза, а подготовка. Всяка нощ е нова тренировка за добро утро. През живота си избирах много пъти. Как да тренирам, как да се храня, кога да спра. Ей сега на 40 години, ако го бях разбрала на 20. Вече това да имаш една професия и да се занимаваш с едно нещо, като как така само едно. Готови ли сте? Аз да.